Иран потвърди за свалянето на два американски бойни самолета F-15E и A-10, което бележи нова ескалация на напрежението в конфликта, съобщава Франс 24. Според Техеран, това е доказателство за ефективността на иранската противовъздушна отбрана, което противоречи на твърденията на Вашингтон, че тя е била сериозно отслабена. Един от пилотите е спасен, докато съдбата на другия остава неизвестна. Доналд Тръмп е бил информиран за случая. Инцидентът идва в момент, когато администрацията му търси одобрение за по-голям бюджет за отбрана на фона на нарастващите разходи за войната. Дипломатическите усилия за спиране на огъня към момента остават в задънена улица. В Израел обществената подкрепа за военните действия се запазва висока, въпреки икономическата цена и социалното напрежение. Регионалният конфликт продължава да се разширява, като нови въздушни удари и жертви бяха докладвани в Ливан, Сирия и района на Персийския залив. Президентът на Украйна Володимир Зеленски покани официално папа Лъв XIV да посети страната в момент на нова ескалация на военния конфликт, предаде Европа прес. Разговорът между двамата се проведе на Разпети петък, докато Украйна беше подложена на масирани руски атаки. Според информация от украинския държавен глава, ударите са засегнали най-малко 5 региона, а ракетният обстрел е продължил на вълни през цялата нощ. Зеленски осъди действията на Русия и подчерта, че населението не е имало нито час спокойствие, въпреки предложенията за примирие по случай Великден. От своя страна, папата изрази солидарност с украинския народ и настоя за спешна хуманитарна помощ, както и за постигането на справедлив и траен мир. По време на диалога двамата обсъдиха международната ситуация, събитията в Близкия изток и дипломатическите стъпки за прекратяване на военните действия. Германия въведе нови правила, които задължават мъжете на възраст между 17 и 45 години да искат разрешение от армията, ако планират да напуснат страната за повече от 3 месеца, съобщава испанското издание Ла Разон. Мярката е част от промени в законодателството, насочени към по-добър контрол върху потенциалните резервисти и възможност за бърза реакция при влошаване на международната обстановка. Досега това ограничение важеше само при обявена война или непосредствена заплаха. С промените, изискването става постоянно и в мирно време. Въпреки строгия текст на закона, властите уточняват, че докато военната служба е доброволна, разрешенията ще се издават автоматично. Основната идея е да се създаде правна готовност за бърза реакция при рязко влошаване на геополитическата обстановка. Мярката предизвика сериозни дискусии в Германия, след като стана ясно, че тя засяга всички мъже, независимо дали са служили в армията. Испания, Германия, Италия, Португалия и Австрия призоваха Европейската комисия да въведе нов данък върху свръхпечалбите на енергийните компании. Идеята е да се компенсира рязкото поскъпване на петрола вследствие на конфликта в Близкия изток и да се облегчи натискът върху домакинствата и икономиката. Инициативата е предложена от испанския министър на икономиката Карлос Куерпо и негови колеги от 4 европейски държави, чрез официално писмо до Брюксел. Предложението включва тъй наречения временен солидарен механизъм, при който компаниите с извънредни печалби от кризата ще трябва да допринасят повече. Подобна мярка вече беше въведена през 2022 година, след войната в Украйна.